чат ли си? В чат ли си, рубрика в Графити по въздуха, в която ви представяме интересни сайтове. Как можете да участвате в сайта EcoVG? Можете да научите, ако го посетите. Според създателя му Владимир Нгуен, вегетарианството, производството на месо и опазването на околната среда са тясно свързани. Ние не искаме да превърнем планетата Земя в пустиня, категоричен е Владимир. Повече за сайта, вегетарианството като начин на живот и начините за опазване на околната среда ще разберем от разговора на Ани Костов с Владимир Нгуен. Сайтът за екология и вегетарианство ecovg.org е създаден през 2008 година. Той има много разнообразна тематика. Една от главните теми на сайта е екологията и изменението на климата. И в самия сайт имаме съвети как да подпомогнем спасяването и запазването на Земята от тревожни процеси, които са предизвикани от човека, като изменението на климата и глобалното затопляне. В сайта може да се намери същата информация за връзката между изменението на климата и яденето на месо и как всъщност целият този цикъл на отглеждане на животни и консумация на месо води до изсичане на гори, отделяне на голямо количество парникови емисии и промяна на климата на планетата. Други важни теми в сайта са здравословния начин на живот. Има информация за вегетарианството и за веганското хранене. Читателите на сайта могат да намерят информация за вегетариански места и събития, както и много здравословни рецепти. Само вегетарианци ли ви посещават? Не. Много разнообразни са посетителите на сайта. Има хора, които не са вегетарианци, но търсят как да живеят по-здравословно, информация за екологията, както споменахме, за много различни са читателите на сайта. И кое най-вече ги вълнува? Екологията или как да се хранят? Като цяло най-много се интересуват, може би, от различни събития, свързани с екологията или здравето. Трудно ли се поддържа такъв сайт? Изисква си своите усилия, но така отделям необходимото време и също така често се случва от читателите да ми изпращат авторски статии, които да публикувам, така че самото поддържане е приятно и се радвам, че имам възможност да го правя. Откъде черпите останалата информация, освен тези авторски статии, за които споменах? Най-вече от чуждоязични сайтове, нали, когато съм прочел различни книги или съм добил различни информация и тогава, нали, мога да съм способен да напиша отделна статия или някой приятел ми е споменал нещо и съм се заинтересувал и най-вече от чуждоязичните сайтове. Там има много информация, която на български не е преведена или няма информация за нея. Екологосъобразно ли живее българина според вас? При всеки общо взето различно. Това е доста индивидуално. Някои живеят по-природосъобразно, други не чак толкова. Трети минават през различни преходи. Като цяло има много хора, които живеят здравословно. Какво ново ще предложите на своите посетители до края на годината? Всеки ден, като цяло през в месеца, поне около 10 нови статии излизат в сайта. Също информираме читателите за различни събития, свързани с екологията, с вегетарианството, с веганството. Винаги могат да намерят нова и актуална информация в сайта, както и ако желаят да споделят такава, да пишат на имейла, който е в секцията за контакти.